Колега, яла наплюнчи пръстите. Та, ако смяташ, че татуистите печелим от консумативи, то тук е твоята грешка. Истината е, че в нашия занаят най-скъпото нещо всъщност е времето. Времето, което инвестираме да си развиваме както като артисти, така и като хора. Времето по семинари, че най-ценното нещо е това да отидеш при майстор на занаята и този човек да ти покаже пътя, как реално се справя с даден проблем, който на мене, примерно, би ми отнело 1 година. Майстора на кола със сигурност имате един такъв познат, при който като отидете и той като чуе тракането на предната част си казва: брат, това е от двигателя. Ами този човек, за да е толкова точен в диагнозата, със сигурност са минали стотици коли през него. Същото е при нас. Годините опит и практика определено изискват време, изискват търпение, постоянство. Когато имаме инфлация, реално оскъпява ли се татуировката? Истината е, че консумативите ни се покачват като цена, естествено. Със сигурност и татуировката се покачва като цена. Най-скъпото нещо в татуировката не ви е с каква машинка ви работи татуиста или че боята е от Испания. Най-скъпото нещо в една татуировка, артиста, който е срещу тебе и реално годините опит зад гърба му. Задай въпрос, който винаги си искал да попиташ татуист, а аз ще отговоря в следващото видео.